Ако искате да живеете дълъг и щастлив живот, слушайте и практикувайте тези съвети. Слушайте и не вярвайте на всичко, което чувате. Пазете тайни. Не казвайте това, което чувате. Не казвайте всичко, което мислите, но винаги казвайте истината. Бъдете честни. Заслужавате уважение. Признайте грешките си и не се страхувайте да кажете «Не знам и съжалявам». Никога не губете контрол над себе си и се отнасяйте към другите така, както искате и те да се отнасят към вас. Вместо да критикувате, хвалете хората около вас. Не лишавайте никого от надеждата. Може да е единственото нещо, което някой има. Откажете се от омразата и недоволството. Просто боли по-силно. Научете се да казвате не с учтивост и лекота. Не забравяйте да казвате моля и благодаря. Гледайте хората в очите. Живейте в настоящият момент и правете едно по едно нещата. Не оставяйте нещата недовършени. Правете това, което трябва да се направи тук и сега. Не взимайте решение, когато сте ядосани. Има неща, които не се връщат, като, например, изречената дума, прекараното време и възможностите, които се появяват. Заслужавате да сте щастливи, затова се насладете на красивото. Открийте най-основните удоволствия – да виждате, да слушате, да докосвате и да вкусите. Сега, когато чухте всичко това, е достатъчно да кажете едно благодаря. И помислете, каква малка стъпка ще направите днес, за да привлечете любовта, изобилието и спокойствието в живота си. Не можеш да контролираш събитията, но можеш да контролираш начина, по който да реагираш на тях. Остави негативното и се фокусирай върху това, което можеш да промениш сега.